Добре дошли в кухнята на тихото готвене с Деси. Днес ще ви представим една рецепта за ябълков сладкиш. Много любима моя рецепта, която научих от една приятелка. Като за начало трябва да разтопим едно пакетче крави масло. Като за целта съм го сложила в тавата, в която ще печем сладкиша. Ще го нарежа на по-малки купчета, за да може по-бързо да се разтопи. И сега слагаме тавата в фурната, за да можем да разтопим маслото. За нашия сладкиш са необходими 4 средно големи ябълки. Аз съм ги обелила и съм ги нарязала на половинки, но трябва да ги направим на купчета. И докато маслото се разтапя във фурната, започваме да ги режем по ето такъв начин. Тестото на нашия сладкиш ще го направим последния начин. Счупваме 4 яйца. Ще разбием яйцата. И сега ще прибавим една чайна чаша кристална захар, в която сме сложили една ванилия. Разбиваме до стопяване на захарта. Прибавяме брашното. Разбийте внимателно, за да не почне да хвърчи. В него сме сложили един бак половер. И сега ще прибавим половин чайна чаша олио. Маслото се е разтопило и сега върху него ще натрушим една опаковка бисквити Еверест, които са с аромат на какао. Ето така го правя. Аз съм по няколко. И буквално ги натрушава, като ги пръскам върху маслото. Върху бисквитите ще сложим ябълките. И гледайте как горе-долу равномерно да бъдат. След което ще изсипем стафидите. И нарязаните наситно орехи. Опитайте си и тях да ги пръснете равномерно. И сега започваме да заливаме с тестото. Ще увеличим градусите на 180. Сладкишът ни вече е изпечен. Оставили сме го леко да поизстине и сега ще го наръсим с пудра захар. Аз обичам да е по-сладко, така че ще сложа доста
пудра захар. И ще го оставим да изтини преди да го нарежем. А междувременно да не забравяйте да се абонирате за нашия канал Тихото готвене с Деси, ако все още не сте го направили. Добър апетит!